Скъпи билищчани и верни приятели! Днес отбелязваме Сирни Заговезни, един от най-важните празници в българската фолклорна традиция. На този празник българинът е намерил начин да се пречисти, след като поиска и даде прошка от своите близки. Традициите са съхранили българския народ през вековете. В навечерието сме на националния празник на България, 3 март, една дата, която никога не трябва да забравяме. Не трябва да забравяме историята, не трябва да забравяме традициите, трябва да ги браним, за да може след 1000 години пак да ни наричат българи. Честит празник!